Това е 84-то творение. Споменът за тези 84 творения все още е там в тялото ви. Ако не го пречистите, този спомен ще ви обвърже. Въз основа на тези 84 асани, една асана е всичко, което е необходимо. Просто трябва да я овладеете. Как йога асаните са път към просветлението? Намаскарам Садгуру. Класическата йога, защо има точно 84 йога асани? Всички тези практики, всяка йогийска практика всъщност, е вкоренена в фундаменталната система, наречена Бутта-шути. Бутта-шути. Основното значение е, че пречиствате елементите в системата ви. Има 5 елемента, но има само 4, които трябва да бъдат пречистени. Петият, знаете какви са елементи: земя, вода, вятър, огън и пространство. Няма какво пречистване да се прави с пространството. Само за тези 4 трябва да се грижите. Вашето тяло е игра на тези 5 елемента. Земята е игра на тези 5 елемента. Цялото сътворение е игра на тези 5 елемента. Така че йогийската система основно се отнася до правилното боравене с елементите. Ако тези 4 или 5 елемента се държат добре в рамките на системата, всичко във вас ще бъде наред. 72% от тялото ви всъщност е вода. Знаете, други 12% са земя. Други 6% са въздух. Други 4% са огън. Останалото е пространство. Това е начинът, по който е устроено тялото. Така че за тези елементи има различни видове садана. За всичките 4 елемента и 5 също, за да му се повлияе, не за да се пречисти. Така че ако правите достатъчно Бутта-шути, т.е. ако пречистите тези елементи значително, тогава постигате състояние, наречено Бутта-сити, което означава, че сте овладяли тези 5 елемента. Ако водата във вас се държи добре, ако водата във вас стане блага, ще бъдете много блажени, поне 72% блажени най-малко. Ако работите с земята, други 12% стават сладки. 84%. Ако пречистите въздуха, което е много лесно, 6% стават 90%. Огънят. Живеете в обществото, също сте женени, имате нужда от малко огън. Трябва да изгорите някого. Така че 4% огън ще го оставим. Останалите 6% са пространство. Само когато искате да направите Бутта-сити, става уместно. За Бутта-шути не е нужно. 84 е значително число за състоянието, което е творението в момента. Сега, не е нужно да вярвате в това, но това е нашето вътрешно преживяване. Нашия опит. Това е 84-то творение. 83 пъти се е случило и се е саморазрушило. Това е 84-тият път. Ще се случи за 112 пъти. И последният път, който ще се случи, няма да е физически по природа. Така че въз основа на това имате 112 чакри. И 84 са най-важните. И има 84 асани в йога. Основните асани са 84 на брой, защото когато искате да направите Бутта-шути, искате да пречистите елементите. Това, от което пречиствате елементите, е предишната памет. Ако погледнете дълбоко в системата, ще видите,
Паметта за всичко, начина, по който това сътворение се е случило, е точно тук. Ако не е било тук, някои неща не биха могли да бъдат казани в миналото. Преди цялата тази съвременна наука да говори за тези неща. Например, чували ли сте за Пол Штайнер? Пол Штайнер написа книга, която стана много известна през последните 3 години. Тази книга се нарича Безкрайната вселена. Доскоро съвременната наука е вярвала, че Вселената е започнала някъде и е свършила някъде. За пръв път излага теория, която твърди, че е безкрайна. Завинаги в югийската система ние сме казвали, че космосът непрекъснато се разширява. Виждали ли сте символа? Символът на Салиграма. Това е символът на един непрекъснато разширяващ се космос. Така че той е преминал през това. Аз съм разговарял с него за известно време през последните няколко години. Той представяше компютърно симулирани изображения на това как се е случил големият взрив. И аз го попитах. Той каза, че има повече от един взрив. Много неща са били казани в югийската система за това как това е 84-тото творение. Има много символи или много аспекти в тялото, които ясно твърдят, че споменът за тези 84 творения все още е там във вашето тяло. Във всеки атом съществува. Така че това, което се опитвате да изчистите, искате да изчистите паметта, защото тази памет ви обвързва. Тази памет ви дава чувство на принадлежност. В същото време тази памет ви обвързва, не ви пуска. Вижте, независимо дали ви харесва или не. Вашият прадядо, който е починал преди много време, в момента живее през вас по някакъв начин, поне във формата на носа ви. Начин по който мислите, начина по който седите, начин по който стоите. Не е ли така? Да или не? Може да сте си помислили, че сте го погребали, но той е изкочил вътре във вас и живее. Ако погледнете достатъчно дълбоко, споменът се връща много назад. Ако искате да се развивате, трябва да се пречистите от паметта, която е запечатана в елементите във вашата система. Ако елементите не загубят паметта си, те няма да се държат по начина, по който искат. Те ще продължат да повтарят старите цикли. Можете да си мислите, че вашите предци са мъртви. Не, тези хора живеят през вас. Знаете, че Исус е казал: оставете мъртвите на мъртвите. Това е причината, поради която, когато някой вземе саняс, първото нещо, което правим е, те правят кармични процеси на своите родители, които все още са живи. Намерението не е те да умрат. Намерението е, че искате да пречистите паметта си. Не искате да бъдете повлияни от вашия ген, защото ако вашият ген ви влияе, вие просто ще се превърнете в цикличен процес. Няма да стигнете никъде. Ще се въртите в кръг, мислейки, че отивате някъде. Едно от нивата е на химията, генетиката. Друго ниво, по-дълбокото ниво, е нивото на елементите. Искаме да го пречистим. Ако не го пречистим, тази памет ще ви обвърже. Паметта ще ви накара да се въртите в кръгове. Въз основа на тези 84 асани, 84 творения, всички тези неща са свързани. Не е нужно да се придържате към това. Поради тези 84, от тези 84 асани, които са създадени, тези 84, когато казваме 84 асани, не мислете за тях като 84 пози. Това са 84 системи за постигане. Един йоги овладява напълно само една асана. Той не практикува 84 или 600, както правят хората. В Америка идват и ми казват, че правят 320 асани. Казах какво? Всеки идиот прави 1000 асани. Както и да седят, това е асана. Една асана е всичко, което е необходимо. Просто трябва да я овладеете напълно, така че 84 начина за постигане. Това представлява тези 84 асани. И тези 84 се отнасят към 4 елемента, по 21 на всеки. Има много други аспекти на това, но без определено измерение за опит във вас. Аз ще трябва да ви накарам да вярвате. Аз не искам това.